Ти на кака си после. Да. На гъла иска. Но тук може и да се ударя устата. Няма. Че Какво правиш, ма? Бебе? Бебе? Бубу? Дайте мъчим къде е. Е. Здрасте! Представя се, ако греш с пружина, как ще я изкачаш. Ей, си ти май, кой те го? Баба! Се едно, че танцува. Де? Де? Машина. Две. Се едно, че танцува. Що се напи?